Тази вечер късам с приличието, за да сбъдна своето щастие. 4 водки, поглед, безличие. Взех си в ръце, отвърнах ти щастие. В очите ти толкова истина има, най-важно за двама ни, прекрасно е. Съвместният път, летя и усмихвам се, просто е искана, която съпътства ни в този живот. Очи кихрибарени, погледи жарени, устни прочувствени, вплели живот, тела обгорели, в страсти сгарени, от дългото чакане, минутката дала живот. Стихотворението написа и прочете за вас с много респект Лили Алексова.